Означават ли изборите? Сега очевидно, че това предвижда страната не просто още една крачка към избори, а към заплахата от все по-голяма неуправляемост и хаос. И от тази гледна точка, както беше и в случая с изявленията на господин Трифонов, искам да призова всички към здрав разум и успокояване и към това да намерим начин да се излъчи управление, което да така предотврати наистина случването към този хаос. Аз лично имам сериозно притеснение и мисля, че всички трябва да го погледнем в очите. Че не просто отиваме към избори, отиваме към още един парламент, който ще бъде ялов. И няма как да излъчи управление. И трябва да носим отговорност за това. Така че емоции, декларации разбирам, но мисля, че накрая на деня ще трябва всички да се ходим ума и да се върнем към преговорите. Много останаха обвиненията спрямо Кирил Петков, че... Ние кандидат за премиер нямаме, защото не знам дали забелязвате, нямаме номинация, нямаме мандат. От там нататък вече трябва да коментираме с и вие да питате продължаване на промяната. Мисля, че е разумно всички теми да бъдат на масата. Вие само бяхте ли на среща с тях? Да, мисля, че е разумно от тук нататък всички теми да бъдат на масата. Е разумно да намерим работещ вариант за това да се възстанови. Говориш ли се за доклад на ДАНС за такива шпиони? Има ли доклад на ДАНС за зловени такива шпиони? Да, говореше се за информация от ДАНС. Аз не съм я виждал, но моето разбиране е, че основната така обосновка на решението, и то е обсъждано и по моя информация има решение на Министерски съвет по тази тема. Може да съм сбъркан, да съм грешно информирал. Станинова, аз ви казвам аз какво знам. От 18 май е моята информация. Става дума за прилагане на принципа за пропорционалност, който е залегнал в Виенската конвенция за дипломатическите отношения, която казва, че трябва да има пропорционалност между дипломатическите представителства на две страни. Русия до момента имаше над 100, ако бъркам, 118 души. България има под 10 души в Москва. Очевидно става дума за драстична диспропорция. И от тази гледна точка на мене ми се вижда това едно решение, което стъпва кината. Този утвърден принцип дипломатически има своето рацио. Тъй, че не е само въпросът дали има в ДАНС и какво има в ДАНС. Въпросът е, особено след като Русия ни обяви за враждебна страна и така нататък, че е редно да възстановим и да установим тази пропорция в дипломатическите отношения и да се надяваме, че един ден една демократична Русия, която е насочена към спазване на международния ред, ще можем да преизграждаме отношения. Но избори не са добър вариант. Бихте ли препоръчали на Продължаваме промяната да сменят кандидат-премиера си, за да върнете БСП на масата на преговори? Мисля, че трябва да обсъдим всички възможни варианти. Това вариант ли е за обсъждане? Всички възможни варианти. И това включи. Не очаквайте от мене аз да давам една и друга препоръка и да се присъединявам към поставянето на условия. Мисля, че все някой трябва да остане част от намирането на решение, а не от създаването на проблеми. Затова ще се придържаме към тази роля. Ще се превърна с условието, за пореден път чувам условието, може да преговарям, ако Кирил Петков не е премиер. Най-лесно се фокусираме върху персоните, това забелязвам. И сме се докарали до тази ситуация по този начин. Хайде да си поговорим малко за приоритети. Хайде да си поговорим малко за съдебна реформа, например. И да видим кой е готов да в крайна сметка да направим тази необходима крачка на България, за да, например, за да отпушим проблема с Шенген. Кой е готов наистина да застане за политики, свързани с влизане в еврозоната, защото тези са месеците, през които това може да се случи. Кой е готов да работи за истинска енергийна независимост на България? И тогава, може би, ще бъде малко полезно. Кирил Петков такъв човек ли е след 6 месеца? Който може да извърши всички тези неща, за които казахте? Аз мисля, че много хора с правилна политическа подкрепа и добра политическа конструкция могат да свършат това работа. Той е включително. Това е решение от 18 май, а пък сега става факт. Да, имате ли някакво обяснение? Защо сега?
Доколкото разбирам, външно имало някакви така, процеси, които трябва да, да протекат, но, но наистина не мога да ви да бъда източник на информация. Не трябва ли да знаем цялата истина? Съгласен съм, но не мога да бъда източник на цялата истина. Това е амбициозно. Това, което писахте към камерите. Аз, моето разбиране е, че тук става дума за, за група, в чийто състав се включват дипломати, наистина в тесни смисъл на думата, и служители, друг тип технически персонал на, на посолството. Мисля, че дипломатите са доста по-малко, отколкото, ако мача около 10-тина. Но, но нека да не, да не бъркам. Просто, но със сигурност не става дума за 70 дипломата в тесни смисъл на думата. Тоест, акредитирани дипломати. Това, което описахте, аз ви казвам, диспропорцията 9 души. 9 души имаме в Москва. Москва. Дипломати, да. Те имат 118. Дипломата или общо? Общо, но със сигурност и дипломатите са, доколкото знам, над 30 със сигурност. Бе, сега малко ме карате, карате, ма то не е по колко е голяма държавата. Това, което описахте като важни политики от тук на сетне, по-скоро аз ви предлагам те не са да ми се завършваме изпъщение. Това, което описахте като важни политики, по-скоро изолира като ключови думи, като БСП от управление. Това не е заключвали още повече формулата да не ходим на избори. Вижте, за да може да има евроатлантическа коалиция, една от основните ценности е борба с корупцията и върховенството на закона. Така че въпросът дали е възможно минава през въпроса, всъщност някой готов ли да реформираме прокуратура. Корнелия Нинова се присъединиха на обвиненията на Има такъв народ, че, че премиерът Кирил Петков взима еднолично решение. Вие присъединявате ли се и към това обвинение или не? Вижте, не очаквайте от мен да се присъединявам към обвинение. Не, нямаме в момента политическа задача да се присъединяваме към обвинение. Имаме политическа задача да намерим решение. Това, което ние винаги сме казвали. Винаги. От ден първи на тази коалиция, че тя е недобре сглобена и не работи добре като процеси на взимане на решение. Защото е по-добре от това да страната да отиде към хаос. Нинова казва, че Кирил Петков е човекът, който не може да го си го доверя. Това е госпожа Нинова. А, не са. Днешното изявление на БСП е възможно ли е партньорство между Демократична България и тях все още? Днешното изявление на БСП нищо не е променило. Аз казвам, че също трябва, че трябва да продължим да търсим възможност страната да се управлява. И това трябва да го разбираме, че е по-важно от това, кой какво е казал. Ви става склонен на компромис с БСП или с ГЕРБ? Или с истината? Много компромиси станаха. Благодаря ви.